Сутринта в Понивил сияе, сутринта в Понивил блести. И аз знам, че с абсолютна сигурност всичко ще бъде абсолютно наред. Ето кметицата отива към офиса си и продавачът на мебели продава диван. Моят Понивил е толкова галовен и още нищо не може да се обърка и не мисля, че ще стане. Сутринта в Понивил сияе, сутринта в Понивил блести. И аз знам, че с абсолютна сигурност всичко ще бъде абсолютно наред.